Така, започваме от общите части. Стълбища, асансьор, апартамент 32 на етаж номер 5. Така, вървим по коридор и стигаме до апартамент 32. Така. Влизаме вътре. Антре. Тук има пространство да се сложи портманто. Баня. Огледало. Банята е екипирана, мивка, тоалетна чиния, вентилатор, душ кабина, батерии и, разбира се, бойлер. Стая с кухненски бокс. Осветление. Осветлението е с дистанционно. Климатици. Климатици дело. Дистанционното за климатиците. Спалня. Това там е дистанционното за осветлението. Изходите за телевизор и за такива разни неща. И терасата. Терасата гледа към вътрешния двор. Тук са поставени климатиците. Ето тук е входа на сградата. Това там е Роуз Гардън. Вътрешния двор. И това е апартамента.